че ние сме моето име Мартин Пранжер, но това е колегата ми Петър Лазаров и сме основни разработчици на проекта Valkyrie. Ние сме доста голяма екип, може да се види, че сме международен екип, защото имаме хора, които са извън България. И нашата цел е заедно да успеем да преборим челенджите, които са на нашия живот. И също и челенджите, които се дават на всяки такива състезания. И също и челенджите, т.е. предизвикателствата на планетата Земя и на космоса. Нашия проект Valkyrie включва в себе си интегрирана система за motion processing, т.е. за засичане на движения, които са в real time. Имаме доста добър voice control service, който разпознава всички неща, които аз казвам. Т.е. аз мога да задавам гласови команди на iOS устройства, на Android устройства и на Android Watch устройства. Имаме Smart Gesture Control Detection, което ни позволява да използваме жестове като този, с който аз сменям презентацията и да сменям презентацията на контролирани компютри, може би да цъкна лампа. Малко е бавна системата, все още има искана оптимизация. Имаме и така нещите здрави функционалности. Тоест, чрез нашето приложение и чрез нашия проект Valkyrie, ние можем да следим това колко стъпки направи даден човек дадения ден. Имаме система, която ни позволява да засичаме неговия пулс. Имаме и система, която е оптимизирана за следение на сън, това колко качествено е спал някой човек. И както видяхте, имаме отворен API за девелопери, който е доста лесен за разработка и за използване. Също поддържаме повечето, да не кажа 90% от интерфейсите, които в момента се поддържат за контрол и за комуникация между устройства. Това е нашата ръкавица. В нея имаме 6 motion detector, т.е. имаме акселерометър, жироскоп, които ни дава 6 степени на свобода. Имаме 5 прецизни сензора за определяне на това, какви са позициите на пръстите. Имаме интегриран хардуер сензор, степенното е sleep detector. И използваме комуникация на 2,4 GHz, което е подобрен XBZP протокол. И смятам, че е доста комфортно за всеки ден, ако трябва ще имам фокус да ви покажа как се свира ръковицата и какво усещане от нея. Нашата система Valkyrie има нужда от нейния си контрол център, който ще засича и ще включва всичките ни периферии заедно. Тоест, за да можем да управляваме периферия по различни начини, ние имаме нужда от много комуникации. Т.е. имаме Bluetooth 3.0, който е класик Bluetooth, Low Energy, Wi-Fi, ZigBee, XB и UHF RF трансмитър, който се използва на международната космическа станция на 430 или 146 МГц. Имаме 64 отделни контрола, комуникационни канали за контрол и може да включим до 23 сензора в нашето устройство. Процесора ни е ARM-based. Вече може би запознахте с нашия VAPI, който свързва всички платформи и за момента имаме библиотеки, които са за Ubuntu, Apple, Android, Windows, Arduino и най-вече за Valkyrie, който е всъщност центъра на всички тези контроли. Това е нашето приложение, в което имаме voice control интеграция. Ще се опиташ да сложиш тази лампа и след това да пуснеш тази токалка. Използвай гласа си. Пускам токалка. Не може да изключиш да пуснеш. Добре. Heater off. Офизионно грее слънцето и съответно детекшън на хардрейт, който в момента не е 20 стъпки всъщност и броя на стъпки, които сме направили до момента. Жалко, че времето ми не свърши. Ако желаете, мога да продължа в бързи 30 секунди да кажа защо нашата система са нейните преимущества. Добре, благодаря. Нашата система е достатъчно добра и удобна за астронавти, за хора, които се имават планетата Земя, за нас нормалните хора. Лесна е за употреба за device control и macro recording function. Всъщност, аз добре, защото аз ще бях ми работил на фокусираната ръка.
Пишем, стартираме малко едно. Открием, тя се контролира от ръката и имаме възможност да запишем какви са движенията и действията на нашата ръка. И на база на това нещо да изпълним определено действие. Дай втори път това, че бързо помага. Това е, не си тя. И това нещо го записвам чрез хващането на ръката и изхвърлянето на това. Да. Имаме, както казах, пълна интеграция на нашия VAPI за девелопери, тестери и учени. Имаме градена wellness функционалност. Може да се използва за research, т.е. за изучаване на движения, за спортни изучавания и за space изучаване, защото нямаме гравитация в космоса на повече места. И както казах, интегрирайте motion control в robots and devices. Даже и това контрол, това рабоче може да го контролираме. Хайде си. Хайде, добре. Добре, в принцип можем да го контролираме. И в общи това са нещата, които ние ви представяме с нашия проект Valkyrie. Тоест ние имаме ръкавицата, която решава физикатицата, имаме лайно устройство, имаме и всичко, което ще ни помогне да станем отвечени в добър проект. Следващите ни стъпки да се направим както трябва на Android Application, да интегрираме още сензори в контрол центъра, да изправим кооперация с различни университети по целия свят и други институции, които се занимават с обучение. И искаме да направим текстово писане, т.е. нашата плата на ръкавицата да не бъде твърда, ами да бъде мека. Има технологии, даже и в България се използват и се правят тези технологии. Следва официално тестване и релизване на марта. Това са различни режими на ползване. Последните 4 дена са спални повече от 6 часа.
аз и Жоро сме ученици от днешни преподаватели в Техническо университет София. И като цяло целият ни отбор, целият ни екип, освен Косио, сме от Техническо университет София. Клуба ни се казва информационни и комуникационни технологии, и към се предпочва през тега вълзени. Това е... Ще се много.